е готово. Ето и началото между на срещата между ЦСКА и Интер. Борис Галчев от това лято. Тимът има нови собственици. Нека да проследим тази атака. ЦСКА повежда в резултата. Арсений Нунеш е точен. В 10-та минута армейците на Христо Янев излизат напред в резултата. Човека, който донесе успеха срещу Легия Варшава, сега се разписва. Там Рафа Перес не успя да пресече това подаване. Родриго Паласио, 1-1. Не успя в първи момент Борис Галчев да пресече този пробив на Родриго Паласио. Додо, след което Рафа Перес също не усъмя да се намеси по най-добрият начин и топката стигна до Родриго Паласио, който я прати в вратата на Георги Китанов. Добра работа на Диого Виана. Има пространство пред себе си. Реши да подава към Маламов. Той в наказателното поле. Изстрел на Станислав Маламов. Това е града. Е, тук ЦСКА бе близо до това. Отново да поведе в резултата. Много добре бе разгърната тази. Страхотно бе подаването на Родриго Паласио. И трябва да кажем, че ето тук. Ето го и сигнала, Пинамонти се засилва и стрел, спасяване на Георги Китанов. Георги Китанов тук е герой за своите. Запази самообладание Китанов. И сега съвсем заслужено получава. Сеню Нунеш, дублиран от Станислав Маламов, очевидно само ще действа. Не, подаването е за Борис Галчев и стрел, спасяване Самир Ханданович. Атаката на ЦСКА продължава, Нунеш. Няма нарушението. Ето и стрелът на Борис Галчев, който се на умененият футболист на ЦСКА. Ще видим обаче дали Христо Янев няма съвсем различна идея в главата си. Сега Преслав Фюртанов обаче получава и стрел. 2-1 за ЦСКА. Казах ви за това, че може би Преслав Фюртанов ще бъде заменен. Не, тук той обаче се разписва и прави резултата. 2-1 за червените. 10 минути след подновяването на играта ЦСКА отново има аванс в резултата. И то е даден от Преслав.